beneath the moonlight, just the monkeys and the palm trees. There's only one reason why people... Има само една причина хората да основават компании на британските Вирджински острови. Това е тайната. Затова аз предпочитам да бъда... невидим. Това е един разрастващ се скандал. Човекът, който ние използваме, е британски джентълмен. Човек от Есекс. Той е пенсиониран учител и предлага услугата фиктивен директор и фиктивен собственик. Офшорните капитали в България през последните 20 години са повече от чуждите инвестиции, идващи от която и да било отделна страна в света. 13% от собствеността и парите у нас се въртят чрез компании, регистрирани на екзотични острови. Все по-популярни стават британските Вирджински острови. Оттам идват и поредните кандидати да строят на вече бетонираното ни крайбрежие. Журналистът от Guardian Дейвид Лей е човекът, участвал в разследването на световните скандали WikiLeaks и OffshoreLeaks. Идеологът на WikiLeaks Джулиан Асанж се доверява на Дейвид Лей, за да му предостави документите от най-големия теч на секретна информация в историята. Лей знае защо стратегическите инвестиции в страни като България все по-често идват от британските Вирджински острови. И причината съвсем не са ниските данъци. Защото на британските Вирджински острови ти можеш да скриеш самоличността на собствениците. Защото структурата на фирмите там позволява да се криеш зад фасадни собственици, фиктивни управители. Фиктивни собственици и управители законно се предоставят от британски тръстови фондове. Пред такава организация се представям за богат българин, който търси анонимност на своите фирми и сметки. Намеквам, че искам да участвам в обществени поръчки и да печеля пари от държавата. Но според новия български закон, известен у нас като закона Пеевски-Цонев, само офшорни фирми с обявени собственици имат достъп до държавните пари. Щом разбират колко деликатна е ситуацията ми, консултантите на агенцията ме канят на среща в офиса си в Лондон. Тук, само на една пряка от къщата на Шерлок Холмс, имам среща с жена на име Катерина и руски звучаща фамилия. В офиса на тръстовия посредник клиентът говори за финансите си така, както пациентът в кабинета на лекаря. Място за тайни няма. Затова разказвам на Катерина, че имам връзки с властта в България и парични потоци, за които не е уместно да се водят на мое име. Британските Вирджински острови са сред трите най-популярни дестинации за случаи като вашия, заедно с Белиз и Сейшелите. Разликата между тях са само таксите, които плащате на юрисдикцията за поддръжка на компанията. Сейшелите са най-евтината дестинация, ако сравните годишните разходи на компанията. Британските Вирджински острови са най-скъпите сред трите дестинации, които гарантират скрита собственост, защото таксите на правителството са високи. Но въпреки това много хора предпочитат британските Вирджински острови заради името. Защото звучи британско и някой в България може да си мисли, че това е фирма от Англия. Но всъщност това е независима територия. Имената на директорите и собствениците на акции на дружествата не се предоставят публично. Искам да знам кой би бил фасадният собственик на моята фирма. Човекът, който ние използваме, е британски джентълмен. Човек от Есекс. Той е пенсиониран учител и предлага услугата фиктивен директор и фиктивен собственик. Той предлага тази услуга, като предоставя своята самоличност и се появява в регистрите като реален собственик. Ако правя голяма инвестиция и искам той да се среща с разни хора в България, за да докаже, че това е чужда инвестиция, ако вие искате той да пътува и да прави срещи, той е готов да върши и това. Но, както вече ви казах по телефона, той взима за тази услуга между 500 и 700 британски лири на ден. Обикновено този тип пътувания са еднодневни. Той лети вечерта, на следващия ден се среща с когото трябва и лети обратно на другия ден. По време на тези пътувания той може не само да прави срещи, да подписва документи, да се държи като реален собственик на бизнеса. Той прави това, което вие му кажете да прави, а вие покривате неговите разходи. Самолетни билети, хотел, дневни. Тръстовият посредник има право да извършва тази услуга и ще открие за мен адрес в Лондон, където ще се води седалището на моята компания. Тя ще бъде регистрирана в офшорна зона, където скритата собственост е законна. Ще се управлява от Лондон, където посредничеството за такава услуга е законно. Банковата ми сметка ще е на Вирджинските острови, но
В крайна сметка парите ще идват в Великобритания. Така прозрачността на капиталите, които уж са задължително изискване в Европейския съюз, е напълно преодолимо чрез островите, контролирани от британското кралско семейство. Господин Лей, кой дава на тези острови привилегията да предлагат подобни скандални условия за регистрация на фирми, да предлагат скрита собственост законно? Каква е ролята на Великобритания в цялата тази офшорна каша? Това е един растящ скандал. Само заради факта, че подобни юрисдикции като британските Вирджински острови е позволено да съществуват. Тези компании са създадени според законите на британските Вирджински острови, а те формално са независима страна. На практика тази страна се контролира от Великобритания. Те не биха направили нещо, което Великобритания не им позволява. Тръстовите фондове са посредника между поставените лица, офшорните юрисдикции и притежателите на мръсни пари. Великобритания може да спре това още утре, само да поиска. Но Великобритания не иска това да спре по две причини. Едната е, че британските Вирджински острови генерират големи приходи чрез таксите за тези фирми. Другата причина е, че това е един постоянен поток на свежи пари от целия свят. Тези пари се плащат на британските Вирджински острови, но след това отиват в британски банки. Според Дейвид Лей, съчетанието между дълга офшорна верига, тип матрьошка и присъствието на фирма от Вирджинските острови е знак за скрита собственост. Властите на британските Вирджински острови не знаят кой притежава стотиците хиляди компании, регистрирани там, защото това е стоката, която те предлагат на света. Те продават факта, че властите не знаят. И ако отидеш при тях като държава, да кажем България, и кажете, ние искаме да знаем кой е собственикът на тази компания, защото има криминално разследване, те ще ти кажат, ние не знаем. Трябва да попитате местния агент, който е основал компанията. И ако отидете до местния агент, те ще ви кажат, ние не знаем, защото фирмата е основана от тръстов фонд, който ние наричаме представител, който е в трета страна. Така че трябва да питате тях. И така веригата продължава. В края на веригата ще откриеш някой, който ще каже, аз съм истинския собственик, аз съм истинския директор. И когато разследването продължи, този човек ще се окаже подставено лице, някой, който е фиктивен собственик. Идеята на тези слоеве, че ти никога не можеш да разбереш кой е истинския собственик. Сигурната политическа и икономическа среда в Великобритания е магнит за парите на олигарсите от Русия. Тук идват и капиталите от Близкия изток, от Китай и дори от третия свят. Нашият лондонски инвестиционен посредник е родена в Москва. Разказва ни, че след събитията в Крим и несигурната обстановка в Русия, все повече руснаци изнасят парите си в британските офшорни острови. След като ние разкрихме някои от тези скандали за офшорните компании, за поставените директори и собственици, британският министър-председател Дейвид Камерън обеща, че той ще направи реформи. Обеща, че реалната собственост на британските компании ще бъде открито декларирана. Но разбира се, това е просто смешно, защото никой на британските Вирджински острови няма подобно законодателство. А това е достатъчно, за да продължи цялата схема. Докато британските острови продължават да гарантират анонимността на фирмите, последната матрьошка в схемата, реалният собственик, винаги ще липсва. Офшорната компания се управлява от истинския собственик само чрез 3 преносими документа. Тръстов договор за пълен отказ на формалния управител от всякакви претенции спрямо управлението на компанията, генерално пълномощно и заповед за уволнение на фиктивния управител. А следите от последната кукличка са заключени в сейфа на реалния собственик на тайните капитали. В крайна сметка, колко ще ми струва всичко? Фиктивен директор, фиктивен собственик? Регистрацията струва 700 паунда. В тази цена е включена доставката на документите тук в Лондон. След това ние ще ви ги изпратим или може да дойдете да си ги вземете лично.
Фиктивният директор, който е британски гражданин, физическо лице, струва 650 паунда на година. Фиктивен собственик на акциите, ако искате да е физическо лице, това ще струва 1200 паунда на година. А ако все пак решите да имате фиктивен собственик, който е юридическо лице, т.е. фирма, ще ви струва 250 паунда на година. Ако моята компания е притежавана от фирма, кой ще стои като формален собственик на тази фирма? Фирмата ще бъде регистрирана в Великобритания, а собственик ще се явява един от нашите колеги. Така излиза доста по-евтино. Между 250 и 1200 британски паунда струва заобикалянето на новия български закон, който се очакваше да извади на светло притежателите на милиони, скрити зад офшорни фирми. А около 2000 паунда на година струва поддръжката на компания, регистрирана в британските Вирджински острови, с формален собственик и управител британски гражданин и адрес на управление в Лондон. Реално фирмата може да се управлява 100% от България, от нейния реален български собственик. Да участва в обществени поръчки, да притежава медии, банки, строителни фирми, всичко. Може ли малка страна като България да се пребори с тези офшорни тайни сама за себе си? Well, it's very simple, actually. Много е просто. Ако правителството на България откаже да работи с офшорни компании, които са регистрирани в скандални офшорни юрисдикции, такава като британските Вирджински острови, също така и с остров Ман, няма никаква причина компаниите да бъдат регистрирани на офшорни зони. Ако искаш компания, която да работи в Европа, тогава я регистрирай в Великобритания, в Франция, в Германия. Българското правителство обаче реши да работи с такава фирма и дори и даде приоритетен инвеститорски клас А. След като знаем как работи схемата с скритата собственост, ще отворим всички матрьошки на организацията, която иска да застрои Карадере. Нека разгледаме структурата на фирмата, получила инвестиционен клас А от българското правителство, да застрои един от последните девствени плажове на нашето Черноморие – Карадере. Българската фирма Madera Europe е собственост на офшорната компания Rainbow Limited Malta. Тя от своя страна е собственост на Rainbow, регистрирана на британските Вирджински острови. Тази фирма е управлявана от компания, регистрирана на офшорния остров Гърнси. И същевременно е собственост на фирма, регистрирана на офшорния остров Ман. За реални собственици на всичко това са посочени 8 физически лица, британски граждани. Те ли са последната матрьошка? Или тя е грижливо скрита? След като нашият пенсиониран учител от Есекс вече ни обеща да играе ролята на чужд инвеститор от наше име, поставяме официалната информация под сериозно съмнение. След веригата от фирми, регистрирани на адресите на пощенски кутии в Малта и на британските Вирджински острови, адресът на управление на компанията инвеститор на българското Черноморие е на трети офшорен остров. Rainbow Services Limited се управлява от офшорния остров Гърнси, пореден британски остров, който се води отделна държава на директно подчинение на британската кралица. Това е още един слой тайна. Всичко това се случва, защото Гърнси е друга офшорна юрисдикция. Не е лесно да се стигне до там. Трябва да попътуваш доста. Но когато отидеш, откриваш, че всичко там са едни компании за подставени лица. Пътуваме към остров Гърнси. Там е адреса на управление на компанията, стояща зад инвестицията. Остров Гърнси се намира на 120 км от бреговете на Великобритания, с големината и населението на град колкото Благоевград. Гърнси формално е отделна от Великобритания държава, с отделен парламент, собствени регистрационни табели на колите, дори собствена валута, която е фиксирана към британския паунд. Местните казват на своите пари funny money. Hello. Утре в BTV репортерите ще ви разкажем кого срещнахме на остров Гърнси и коя е новата, неизвестна досега компания, преплетена в схемата от фирми, които ще строят в Карадере. Вие тук извършвате услугата фиктивна собственост на фирми, така ли е? Ще отидем и до Уелс, за да се срещнем с хората, обявени за действителни собственици на организацията. Здравейте, търся Франсиен Гео Уикъм. Търся господин Юан Шорт. And I'm trying to reach to find Mr. Nigel Short.